Може ли да ми дадете 3 причини, защо младите хора и хората на България трябва да гласуват за политическа партия МЕЧ? Здравейте, първо младите хора трябва да гласуват. Това е първата битка, която всички политици трябва да преодолеят, защото много по-трудно е да ги накараш конкретно за някого да гласуват, по-скоро трябва да ги мобилизираш да гласуват. Как? С образование. Те трябва да са наясно с политическия процес, как се развива той, какво представлява една парламентарна република, какво е Народното събрание, защото не познавайки системата, те искат да са далече от нея. Второ, тия динозаври в нашата политическа система, от ляво до дясно, младите хора много трудно ще ги мотивират въобще да вземат някаква ангажираност. Аз виждам в МЕЧ, че поведението ми като на сравнително по-млад политик, понякога по-агресивно, по-шеговито, печели доста от младите хора на страната на МЕЧ и те започват да се интересуват. Един човек, ако не се самообразова, ако не чете, ако няма кой да го въведе в процеса, той никога няма да бъде свързан. И трето, много важно е, трябва да има в училище политическо обучение на хората, да знаят, защото в момента нито имаме етика и морал в училище,